Здравейте хора, днеска ще правим FS17 епизод 3 след част 2. Не бе, епизод 3, сезон 2. Не е сезон 1, сезон 1 е сезон 1 е. Сезон 1, епизод 3. Да, малко се обърка. И вече почваме да разхвърляме. С друг трактор сме, както виждате. Не сме с Зетора. Хора, пишете в коментарите, ако някой от вас играе на Farming Simulator 17, за да играем. И ако иска, ако иска да правим такъв видео. Нали, Петко? Петко! Да. Тък му казвах на хората, че ако някой... Да, чух. Добре. Хора, може частите да не са качени сега веднага да качим четвърта, тя може да я направим по-късно и да я качена по-късно. Петко? Да. Тък му казвах, че... Да, чувам. Четвърта част... Добре, ама ти къде си? Много гадно да чувам. Какво имаш? Телефона ми падна. Тук съм, що? Хора, ако ви харесват поредиците на Farming Simulator 17, пишете в коментарите, за да има още и още. Дани. Сега ще дойда. Добре, ама не плескай миналия път, защото знам, че си ти. Добре. Хора, аз ще спра за малко и ще се включа след малко.
пак съм тука. Йордане, О, сега кой да знае откъде ще излезне експираш? добре. Откъде? О, Откъде ще казваш, че излезе? Отгоре. Отдолу. Отстрани. Отляво или дясно? какво е? Абе, бате, аз бех малко, бех отишъл да пия вода и Да, ама познай бех- сега, познай сега. Хайде познай. Брат, не мога, не се сещам. Предложи едно. Давай, казвай. Искам ти да предложиш. Бате, не може. Не става. И... Отговорът какъв? отдолу. Защо си толкова смотан, Господ знае. Абе, че да не псувам чешата. Бате, само да се прибера, шетки на главата. Ай, купит. Етко, ти искаш ли много да работим с кировец? Да. Колко много? Докъде напукна? Толко много, че ще пукнеш. Да, Кали, да, ще работим. да. И то ще бъде, значи, нека близо 6-ти епизод, може би. Сезонът до 6-ти епизод. Етко, знаеш, че имам предложение за тебе. Етко, Какво е? то е работа с кировеца в... кой? Значи сега сме кой епизод? Трети. В пети епизод работа с кировеца. Съгласен? Да. Знаеш, каква ще бъде тя? Ще обираме балите от тук. Добре. Става ли? Да. Ще идеме до магазина, купиме едно ремарке и ще идеме с кировеца, ще го вземем и ще дойдеме тук да обираме. Защото няма смисъл за какво да идвам с 3 ремаркета, като тук ще излезат малко бали. Ето, готов съм. Добре. А сега не знам с кой да събирам. Ще ми кажеш ли? Ето, кой трактор да събирам? Кировец. Брат, много работа ще стане с кировеца. Не. Ще избереш кой трактор да купим. Добре.
Да. Сега за събирането избира кой трактор ще да купим. Ока. Може който поиска, защото имаме много пари. Има с 1 милион. 1 милион. Дани, идваме сега. Добре. Хора, вие чета в коментарите, ако някой също играе Fortnite или Brawl Stars, за да играете. Също влизайте в нашия клуб The Winners. Пишете в коментарите на Петко, ако искате, аз ще казвам на президента, аз го познавам, да освободи места. И ще дойде след малко, защото ме викат. Добре, сега. И хора, вече съм тук. Петко, не знам къде отидем. Да, викнаха. Те го чакаме да избере трактор, с който да събираме, по-скоро да купим трактор, с който да събираме материали. Не, знаете ли какво ще направим? Направо ще продадем стара събирача и ще купим трактор и разфъргача след това. И веднага се разфъргач, и веднага събирач с него и направо отиваме на ниво. Така, сега идваме на това, може да е така на гаража. Малко бъги в магазина. Така. И събирача, ето. Продадохме го и сега чакаме на трактор и Петко да реши кой да купиме. Ама той къде е, не знам. И то въобще. Той е трактор къв. Знаете ли какво мисля да направя? Мисля си купа ето е трактор. Да, ще го купа. Няма да събираме с него. Така и не знам сега какво да купиме, какво да закараме с него. Да, ремарке. Май не е такова. Ето това
моето си. Така, обикновено, така, за 11 така, готов сме. Така, Киро, ето трактора. Не е лош тракторчето. Колко време не съм ходил до магазина. Милан, направо през нивата не ми е зор. Дани! Какво? Само да ти кажа, че трябва да приключваме. Защо? Защото имам филм да гледам. Къв? И аз само съм си решил днеска си гледам някакъв филм. Какво ще правим с видеото, хора? Не знам. Ма той без това е приключил, утре сега се събира. Да, ти събирай. Друг път ще направим балирането и събирането. Добре, моли само докато закарам трактора до фермата и да спираш. Ще отнеме ли време? Не. Добре. Аз ще се подготвям за филма, който ще гледам. Като да си взема нещо да папкам. Ще моля ми кажеш, като свърши филма да ми се обадиш, за да продължиме за събирането. Знам ли колко е дълъг? Това е проблема, знам ли колко е дълъг. Не съм си избрал никакъв филм. Ще търся. Нека да не е много дълъг, може ли? Добре. А може ли да ми пратиш видеята? Сега това къде го качи, втора част и сега трета. Може ли? Петко? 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 Къде отиде? Петко, тук ли си? Петко! И така хора много мраза, като изчезне. Все едно го нема. И така хора... Ето, аре, перфектно време. Добре, айде до скоро, хора.